От 5 минути вървя и вече съм пълни очите с прах. Приятно изглежда. Жарачка трябва. О, даже с рикшата се качва. Последно това е за рикша. Не е за инвалиди. Хайде газ. Да видим дали са отворили, да? Защото то от хотела ми вика, че може би не е отворено. Пише 8 часа. Въпреки, че доста затворено изглежда тук наистина. Първо си мислех, че е затворено и да сега готвят поне. Обаче веднага ми изкара менюто. Сега ще ми сложат и стол. Ето вадим и стола. И ще ми наготвят. Да видим. Рочето го прави отзади на цигана се. Тейка. Окей. Добре. Яденето дойде. Шахи панир. Нямам представа, някакъв вид къри с панир. Това се води салата на индийски. Лук с ментово чътни. И 4 броя. Това нещо струва 1 евро, мисля, че. 90 рупии са горе-долу 1 евро. Лъжицата ми е изтърка с пръсти. Не знам колко е чиста, може да е подсушил човека просто, нали? Не си измих ръцете, ама аз не съм им мръсен. Люто. Но бих казал приятно люто. По-интересното е, че каза, че не е люто. Така че интересно кое ще е люто. Да видим панира как е. О, да. Сега вече виждам разликата с тофу. Това е повече като крема сирене. Окей. Ментовото чътни е пълно с кориандър. То може да е кориандър чътни. Въпреки че май ги смесват и двете. Доста приятно. И за 1 евро. Общо взето 3 пъти на ден. За 3 евро може да оцелееш. Топ. Супер.